Записвам един. Да. Recording in progress. Здравей, Николай. Благодаря ти, че се съгласи на това интервю. По-настоящем ти си студент и си на обмен в Япония. Разкажи ни къде се намираш по време на земетресението в 1 януари и усети ли се при вас? На 1 януари заедно с още 7 студенти от България бяхме в Мадзава, който е столичният град на префектура Ишикава. А префектура Ишикава в северната част всъщност е епицентър на земетресението, което разтърси Япония през последните няколко дни. В град Канадзава на 1 януари около 4 часа след обед всички усетихме много силен трус. А, Бяхме на различни места по това време. Петима бяха в апартамента, който бяхме наели. Двама бяха в магазин. Аз бях на една пешеходна зона. Разхождах се. А, ще започна с моите лични впечатления от земетресението. Докато се разхождах, по едно време чух силно съобщение Джишиндес, което в превод на български означава земетресение. Не знаех откъде дойде, но не му обърнах особено внимание. Обаче няколко секунди по-късно земята се разклати много силно. А, Направи ми впечатление, че макар и хората около мен да бяха също оплашени, те знаеха как да действат и по най-бързия начин всички отидохме в средата на улицата, така че да не падат различни предмети от сградите около нас. А, от сградите падаха дъски, както и други обекти, но добрата новина е, че никой не пострада. А, Що се отнася до хората, които бяха в затворени помещения, разбрах, че при тях е било много по-страшно. А, Били са, конкретно хората в апартамента са застанали под маса, като около тях са падали най-различни предмети, токът е спрял, сградата се усетила сякаш много силно се клати и има риск дори да падне. Било много страшно. А, в магазина също са падали най-различни продукти, но за щастие аз и моите приятели сме невредими. Няколко минути по-късно се събрахме на един паркинг близо до хотела, като решихме да отидем на високо място, където няма толкова сгради, така че да сме по-спокойни както за това да не падат различни предмети около нас, така и а, равнището на евентуално на водата, ако се покачи, да не достигне а, до нас. За щастие нямаше много сериозни вълни, цунами конкретно в Канадзава, но в северната част на полуостров Ното е имало еднометрови вълни още няколко минути след трусовете. Поне така разбрах от японските медии. Когато бяхме когато стигнахме до замъка Канадзава, където всъщност седяхме няколко часа след трусовете, а, следяхме ежеминутно новините по японските медии и когато ситуацията малко се успокои, а, попитахме няколко от японците какво е добре да направим в тази ситуация, тъй като ние за първи път всъщност усещаме такова силно земетресение. Те ни посъветваха да потърсим помощ в общината, тъй като беше наблизо. А, Тъй като ситуацията вече беше малко по-спокойна, решихме да съберем багажа си от хотела и отидохме в общината, където ни предоставяха одеяла и ни казаха, че няма проблем да останем до вечерта. А, Когато вече стана ясно какво можем да направим, реших да отида набързо до магазина, за да купя няколко важни неща, като например храна и вода. Прави впечатление, че в самия магазин имаше дълги опашки, голяма част от сандвичите и другите готови храни вече бяха изкупени. А, за щастие обаче успях да закупя 5-6 сандвича, които мисля, че не стигнаха за вечерта. А,
В общината също така ни предоставиха а, специално помещение, което беше отоплено. И смятам, че успяхме, макар и за малко, да поспим там. Трусовете продължиха през целия ден, включително и през нощта. Те бяха по-слаби от първоначалния трус. Ам, Като вече на сутринта решихме да се отправим към гарата. Градският транспорт не работеше. Не работеха, те работеха магазините, обаче а, не предлагаха достатъчно продукти и също така някои от така наречените магазини тип комбини, които работеха дори и на празничния 1 януари, не отвориха врати, поне сутринта на 2 януари. А, Отправихме се към гарата и на път към нея забелязахме как при някои сгради има срутени дъски или как при някои от сградите имаше една сграда, която беше пострадала от пожар. А, Стигнахме до гарата и разбира се, там имаше много хора. А, и Като цяло, трима от нас планираха първоначално да се приберем с нощен автобус, но тъй като пътищата след земетресението бяха сериозно пострадали, не бяхме сигурни дали ще можем до вечерта, всъщност, ако ситуацията се влоши допълнително, дали ще можем да се приберем с автобус. Решихме да се качим на влак вместо това. А, Купихме си билети до а, Киото и Осака с влак. В момента, в който се качихме във влака, обаче се наложи 1 час да изчакаме, тъй като трусовете продължаваха и все още не беше безопасно да потеглим. За щастие обаче, след около час влакът потегли. Петима от нас безопасно се прибрахме по префектурите, в които учим. Останаха трима души на гарата. Те пътуваха до Токио, чакаха до последно да видят дали ще бъдат възстановени линиите на влака Стрела, пътуващи до Токио. За щастие, към 3 след обед те бяха възстановени и също така тези трима колеги също успяха да се приберат безопасно. Мога да кажа, че а, лично аз съм много благодарен за това, че бях заедно с колеги японисти. А, Точно това, че ми изучавали тази страна в продължение на години, ни помогна да се адаптираме бързо към ситуацията и да реагираме както подобава. Ам, Допълнително бих казал, че земетресението при нас, макар и че се намирахме в префектурата, в която бе епицентърът, бе сериозно, но най-сериозно се усетило земетресението в малко по-на север, където е бил полуостров Ното. А имаше ли връзка с телефонните оператори? Вие успяхте ли да се свържете с вашите близки в България и да ми кажете, че сте живи и здрави и че всичко е наред с вас? Да, за щастие при нас имахме достъп до телефонните оператори, бяхме в непрекъсната връзка с нашите семейства, всички бяха много притеснени, но, но поне при нас за благодарност имахме храна, вода и достъп до както електричество, така и до мобилни услуги. Посланника на България в Япония, госпожа Мария Тарабаджиева, излезе с съобщение, официално съобщение за българските медии, че няма пострадали българи. Посолството свързаха ли се с вас или по някакви други канали са разбрали, че не сте засегнати от земетресението? Вярвам, че посолството прави всичко възможно, за да гарантира сигурността на българските граждани в префектурите, които са най-силно засегнати от земетресението. А, Конкретно за нас, ситуацията толкова бързо се разви, че а, на- не мислихме толкова за това дали можем да получим помощ от някъде. Опитахме се сами да се справим с всичко.
Така че ние лично не успяхме да се свържем с посолството, но смятам, че се справихме. Да. А в момента как се чувствате? Вече сте си в общежитията, където сте на обмен. А, Притеснението все още го има. Ам, Някои от колегите го има усещането, че земята продължава да се клати, макар и да не е така на местата, където са те. Ам, Беше страшно като цяло, затова напълно ги разбирам. Пак казвам, аз го усетих докато бях навън. Колегите, които са били в затворени пространства, при тях е било много по-страшно. Добре, много ти благодаря и моля се и аз и вярвам, че всички вие да няма повторно. Да, дано да е така. Благодаря.